година и затова излизам вътре. Мале, страшно е. Мими леко, че се хлъзга. Колоните са зелени до край. Чакайте малко, така ще ви снимам, че не мога да виждам вътре светлина. Значи ние можехме да минем и оттам, но решихме да минем по хлъзгавия път. Ето тук ще покажем. Ето тук! Добре. А прекрасният персонал... Добре, чакай. Мими, ето! Искам турмутският тригълък. Ела да го покажеш тук на камерата. Добре, хора. Ще ви спра малко на пауза и леко ще ми запалиш коса. Хора, сега с брат ми ще запалим една, защото после няма да мога да снимам. Тебе спри, бе! Пусни! Ама дай да вземеш. Я, Кирчо, дръж! Бързо да запалиме, че тук е. Кирчо, дръж! Дръж! И това е единичка. После ще да се пали. Откъде? Тук ли? Тати, петичка ли зе? Да. Ти е изгъсна? Не е изгъснала. Кирчо, дай една тройка. Да пукнем. Това е тройка ли? Ще залея. Къде се пали? Ани, не можеш да с телефона си с това. Добре. Хора, палим последно, защото после няма да мога. Меткай! Това е тройка ли? Това е тройка. И край. Хора, после ще ви снимам зарята, но докато тук пиратки няма да мога да ви снимам, така че... Добре, чакай. Буре! Честита нова година! Дай да се пукне бурето! Мими, ще държиш ли... Мими, ще държиш ли телефона и ме снимай? Снимай ме! Мими, гледай ме! Има! Я, Мими, да видя дали... Обойна! Капана, е! Гърни само в бурето. Добре, хайде. Чакай, не ми. Ще пускат заряд там точно.